Непозната земя. Седма заповед. Едно момиченце се опитва да лети като птица. Едно момченце настъпва опашката на гущера. Като се събудят, забравят всичко. Игри. Да предположим, че горното е метафора на природата. Да предположим, че горното е метафора на една двойка индивиди. Да предположим, че гореказаното е идея за история, която се повтаря. Според предположението, какво е момиченце? Какво е момченце? Какво е животно? Наистина ли има значение кой е? Първични действия. Оправдани, играни. Оправдани, защото са зрели, без да озреят. Едно момиченце реже крилата на една пеперуда. Едно момченце рита едно куче. Група младежи се бият за територия. Куче хапе от глад. Една фирма поглъща цяла гора. Една възрастна жена издърпва ушите на внучката си, защото не я слуша. Една двойка се приютява, за да осъди загубата. Всички анонимни действия ще намерят оправдание. Всички насилствени действия ще бъдат определени според обсега си. Момченце вика и рита майка си. Един уикенд без разходка. Баща вика на детето си в кварталното магазинче с разсърден поглед. Тишината на едно забравено село. Подходящо място да укриеш опадъка. Агония. Разочарование. Отчаяние. Безсмислие. Поглед. Анонимен убиец. Безпокойство. Умора от очакването на края на насилието. Уморено поколение. Апатия. И ако момиченцето не къса крилете на птицата, и ако момченцето не реже краката на кокошката,
Ако децата решат да ги оставят да умрат от глад, ако оставят тялото си да угасне от умора, ако ги дресират чрез апатия и безинтерес, насилствени действия, оправдани и преоблечени сякаш са детска игра. Не ни интересува кое е момиченцето. Не ни интересува кое е момченцето. Не ни интересува кое е животното. Дори не ни интересува метафората. Въпросът е: предпочитаме да умрем обезкървени от наивния ни опит да променим нещата или проснати в леглото от апатия? Зимата на 2020 беше свирепа, с температури под нулата. Мразовитият въздух беше първата глътка, за да избегнем срама. Така ни намери изгнанието, с прокъсано палто и стари бутуши. Без топлината и утехата на един син, когото до тогава не бяхме разбрали.